Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините от днешния ден. Ето и акцентите. На 11 ноември почитаме Свети Мина, покровителят на семейството. Община Сандански ще кандидатства по процедура за изграждането на младежки център. Кухня за бедни, нахрани ближният, отвори врати в ромските квартали на Петрич. Народно читалище Просвета, село Марикостиново, организират предколедна благотворителна кампания. Открита е мозайка, част от Северния параклис в епископска базилика Сандански. Младежки театър Маските отбелязват 10 годишнина от създаването си. Богато разнообразие на сезонна продукция на пазара в град Сандански днес. Почитаме паметта на Свети Мина. Днес е и храмовият празник на черквата с чудодейна сила в село Старчево. Неврокопският митрополит Серафим отслужи празнична света литургия, а вярващи от цялата страна се стекоха в храма. Черквата Свети Мина в село Старчево е една от най-старите и сред най-популярните в Петричка духовна околия. Чудодейни случки се разказват от всеки го прекарал нощта в този храм и отправил молитвите си към светеца, покровител на семейството и личител. Хиляди от снощи до днес посетиха черквата в село Старчево и запалиха свещичка. Преди, да, и питата си отпеях за мен. Преди години направих инсулт и 14 дена бех в пълен покой. И ми се сънува на света мена с погача или с петохлеби. И ето от 2004 година до сега аз не съм оставила нито една година. Без да дойде тук и да си донеса петохлеби или погача. Силната вяра ли спася? Да, силната вяра. Да благодарим на Бога и на всички свети, да се молим за здраве. Ми за здраве, успех, късмет на цялото семейство, на всичките. Връщаме ли се към вярата в трудни времена или? Мисля, че да. Връщаме се. Тази черква, какво знаете, че е по-специална, с по-чудодейна? Еми, по принцип да, мисля, че е по-специална. На този ден хората се молят за здраве, за успех, за всичко. Не, за... Ми за втори, може би. Къде идвате? От София. Да. Какво знаете за тази черква? Не знам кой знае какво. Свети Мина, знам, че става голям празник и просто е много хубаво. Молитвите за какво са в този ден? Аз винаги се моля да бъде Божията воля. Това е моята молитва винаги. Тъй, че това е най-доброто за нас. За днешния светъл празник, светата литургия в храм Свети Мина, село Старчево, отслужи негово високо преосвещенство, неврокопският митрополит Серафим. Премудрост прости, известен чудотворец Свети Мина е покровител освен на семейството и на сираците и бездомните. Смята се за патрон и покровител на всички народни лечители, знахари, войни, както и на хората поели на дълъг път. Свети Мина закрили и жените. Затова на този ден те се молят пред иконата на светеца за здраве на децата си, за радост и благополучие на дома. Честит празник на всички именници! Община Сандански ще кандидатства по процедура, администрирана от Министерството на образованието и науката за изграждането на младежки център. Съветниците вчера дадоха съгласие на извънредното заседание. Общински съвет Сандански даде съгласието си относно кандидатстването на общината с проектно предложение изграждане на младежки център в град Сандански по процедура изграждане на младежки центрове в градове, които не са областни, администрирана от Министерството на образованието и науката по Националния план за възстановяване и устойчивост. Срокът за кандидатстване е до края на месец февруари 2023 година, а необходимостта от такъв тип младежки център е повече от належаща, каза кметът на общината Атанас Стоянов. Повече за проектното предложение и информация за младежкия център пред съветниците даде Иван Гюров, директор на дирекция Стопанска и инвестиционна политика, проекти и програми.
ще бъдат финансирани в рамките на програмата между 10 и 12 проекта. Основната част по изготвяне на същността на как ще функционира центъра и как ще бъде изпълнен съдържание, ще трябва да бъде общината да бъде подпомогната и от партньора, който ние ще изберем. Това ще бъде някаква младежка организация, която има такава практика. В България и в общината има такива организации. Ремонта на сградата ще представлява на практика нейната реконструкция и модернизация без да излиза извън обема. Няма да се бута, няма да се строи нагоре, по това, което е конкретният въпрос. Знаете, че питането и поставянето на заседание на Общински съвет цели да получим увереност, че ние, вие като Общински съвет, ще допуснете общината да влага средства, т.е. да сключи договор с проектант, който да изпълни тази част, която касае визията на сградата, т.е. какво ще представлява. Ние в нашето задание сме заложили такива изисквания, че тя да се впише в градския парк, да се впише и в архитектурния ансамбъл на градските басейни, т.е. да се запази не на местата в парковата среда по някакъв начин. И същевременно вярвам, че тъй вътрешността на залата ще представлява една голяма зала, която ще бъде така наречена, това е съгласно насоките за кандидатстване, се иска такава зала, тя да бъде за 100 човека, една по-малка зала, която ще се води учебна зала, т.е. там да се провеждат обучения за дигитални компетенции, примерно на ромската общност или на деца, които нямат възможности, с по-малки икономически възможности да получат някакви обучения, не само на компютъри, как се използва интернет и съвременната среда за получаване на информация. Това вече самото съдържание на дейността на центъра ще бъде дадено малко на по-късен етап. По съвместителство, т.е. тези зали ще могат да бъдат използвани за спортна дейност. Наистина, ще се загуби първоначалното предназначение до някаква степен. Ние също се опитаме тая дупка, която е в средата, ето се слагали до напрените, да се запази, т.е. да не се унищожава. Така че, ако някога възникне необходимост да се използва и по съвместителство по някакъв начин с спортната дейност, за която е била изградена като скокове във вода, също да се търси някакво такова решение във времето като техническа възможност. Тоест няма да се загуби напълно връзката с скоковете за вода и с идеята за това нещо, а по-скоро да се търси съвместно, начин на съвместно използване. Дали това ще бъде напълно на 100% възможно, не мога да кажа, защото това е работа и на проектантите. Но при всички случаи за много спорт и дейност тази зала може да бъде използвана. И съответно и голямата и по-малката зала. Сградата при бившите скокове, определена за място на младежкия център, от години е в изключително занемерено състояние, а изграждането на такъв център в община Сандански е въпрос, който стои на дневен ред от години. Първата в ромските квартали на Петрич обществена кухня отвори врати. Инициативата е частна на Асен Стоименов, който още като дете е дал обещание пред себе си, че един ден, ако има възможност, ще храни бедните. Запознаваме ви с Асен Стоименов. Той отвори кухня за бедни, нахрани ближния. В новата кухня ще се готви за около 100-120 души от ромските квартали на Петрич 37 и 182. Те ще получават храна два пъти седмично. Кухнята, в която ще се приготвя, е оборудвана с всичко необходимо за цялостния процес. Доброволно ще готви съпругата на Асен, заедно с още три свои помощнички. Значи това нещо съм си убеждал в себе си още като малък. Нали? Съм си рекал, дедо Боже, ако ми даде възможност, искам да го направя това нещо. Защото съм бил беден и знам какво е да нямаш. И затова съм го направил това нещо. Колко време ви отне? 7-8 месеца да го направим. И сме го направили. Сега ще има хора тук, които ще готвят храна. Колко пъти ще се изхранват нуждаещите? Два пъти седмично. Основно десерти? Всичко ще се има в тарелки с този господин и разнасяме по махалата и така. Ще ги карате на място? На място, да. Ще има хора, които се ангажират с коли, които ще помагаме. Имаме и хора, които се включват в тази дейност да помагаме. Тук сме всички, за да помагаме с това нещо, което Асен го прави. Го прави от сърце и душа. То отдавна му е мечтата това нещо, но има и подкрепата от квартала, които също ще помогнем с каквото можем. Господин Стоименов, притеснявате ли се от хора, които биха спекулирали с това, че имат нужда за сметка на други, които реално пък имат нужда, или заедно с отговорника за ромските квартали вече е направен? Заедно с него, защото той ги познава по-добре от мене и с него вървим напред.
Еми, аз съм бил по квартала с Асенчо, направили сме списъка горе-долу, че имаме, а като дойде някой, няма да го връщаме. Няма как да връщаме. Няма да се върне човек за храна. И горе-долу сме готови вече да почваме да даваме на хората храна. Как оценявате този жест, този пример, който дава Асенчо? Това е много голям жест за него. Аз просто му благодаря за това нещо, което го направи Асенчо от сърце. И той не само сега това, що кидая храна, а Сенчо, през моето време, как съм, нали, кмет, как се казва тук в квартала, винаги ми е помогнал и за болни, и за добро, и за лошо. Аз му благодаря много от сърце да е жив и здрав със семейството и неговата съпруга да са живи и здрави. Асен казва, че не е важно колко му струва инвестицията, а самата мисъл, че можеш да помогнеш на нуждаещи се. Първото готвене ще бъде още в неделя и задължително ще има месо. Фризерът е зареден с продукти. Примерът на бащата е голям и за малкия Огнян. Айде те питам за твоя татко. Той много ли е добър? Да. Защо е добър? Какво прави и ти разбираш, че е добър? Ами, всичко прави за бедните. И сега тази трапезария помага винаги, така ли? Да. Ти ще станеш ти като него. Това хубаво ли е, което прави той? Да. Лентата на новата обществена кухня прерязаха Асен Стоименов и заместник кметът по хуманитарни дейности Нина Попова. За четвърта поредна година Народно читалище Просвета село Марикостиново обявява благотворителна кампания за събирането на хранителни продукти от първа необходимост, които ще бъдат предоставени на възрастни хора и семейства в нужда. Тази година се включват и децата от селото, които пък ще изработят коледни сувенири, а на 11 декември ще бъдат подредени на коледен базар. Народно читалище Просвета село Марикостиново с поредна четвърта предколедна благотворителна кампания. Тя цели да се помогне и даде светлина в домовете на възрастни жители от селото. Стотици през годините са подкрепили тази инициатива. Така е стигнато до домовете на 160 души само през миналата година. Тази година по списък са 250, защото се разширява обхватът на подпомагането. Няма да бъде само за самотно живеещи възрастни хора. За четвърта поредна година провеждаме... Миналата и по-миналата година малко заради COVID намалихме инициативата, но пак със всяка изминала година повече хора стават. Какво трябва да знаят тези, които желаят да се включат? Ами, продуктите, вече обявата е пусната, се събират в читалището петък, събота и неделя и всеки делничен ден от 12 до 16 часа. Петък, събота и неделя от 16 до 18 часа. Продукти, пари, имаме банкова сметка и така. Каква организация, колко хора е инициативния комитет, който стои в основата на тази благотворителна инициатива? Ами читалищното настоятелство, 7 човека. Децата на Марикостиново ще се включат ли по някакъв начин? Да, точно? Имаме благотворителен базар, който ще работим пак по него. От тази неделя започваме. Тоест работилница, детска? Работилница на дядо Коледа, да. Почваме да изработваме сувенири и... Не знам сега, имаме идея да направим в базара и хранителни продукти, които пак да се продават. Сумата ще бъде приложена към продуктите, които ще пазаруваме за пенсионерите. Отново ще бъдат само хора от село Марикостиново? Само хора, да. Мислим да обхванем този път и всички пенсионери. Но дано да имаме, нали, постъпления, за да можем да се справим. Хранителните продукти, които трябва да носят хората, трябва да са трайни, опаковани, нали? Да, ами от първа необходимост. Боб, рис, захар, леща, олио, консерви, такива неща. В кампанията на Народно читалище Просвета село Марикостиново са включени също семейства, които имат нужда от подкрепа за изпълнени с малко повече спокойствие и радост коледни празници. Пакетите с хранителни продукти ще бъдат раздадени в неделята преди Рождество Христово, обявиха още организаторите. А всеки, който желае, може да се включи и да подкрепи тази прекрасна благотворителна кампания. Последният етап на проучванията в епископска базилика Сандански е открита мозайка в Северния параклис. Проучванията там продължават вече 30 години.
Проучванията в епископската базилика на град Сандански продължават вече 30 години. Още преди 5 години археолозите откриват мозайка в северния параклис, която днес вече е напълно разкрита и се почиства. Пред нашата камера говориха двама от проучвателите – доцент доктор Иво Топалилов и Владимир Петков. Мозайката е направена в една от характерните техники за късната античност – Opus tessellatum. Това са камъчетата, които са по-големи от 1 см, полихромна и се състои от две основни части. Едната е свързана с представянето на птици, на изображение на птици, а другата е свързана с представянето на сцената дървото на живота, кантаруса, с излизащите от него извити лозници. И двата символа са изключително характерни за ранното християнство и са много символични за самата функция на помещението. Те се разполагат на строго специфични места в декорацията на ранохристиянския храм. Каква е точно тяхната функция? Тяхната функция може да бъде в две посоки. Едната е литургична, сцената с дървото на живота, свързани с определени възлияния при процесиите, които преминават, тъй като помещението, което ние проучваме, е част от комплекса на епископската базилика и тук се извършват определени литургични действия, а другите изображенията на птиците символизират рая. Господин Петков, кажете ни вие малко повече за организацията и дейностите по така проучвателния етап. Това е последният етап от проучването на епископския комплекс град Сандански. 30 години фактически са правени проучванията с някои прекъсвания. Те започват още от 1989 година. И имахме уникалния шанс да проучиме епископски комплекс, много добре запазен, почти без външни намеси и можем да възстановим почти 100% на това как е изглеждал един раннохристиянски храм от периода 5-6 век. Всъщност, сега слагаме последната копка на проучванията и от тук нататък трябва да се мисли за социализацията на ново проучените помещения. Работници през годините имало и по 22-25 души. Социализирахме ромите. Много работа е извършена, независимо от това, че външно финансиране почти никога не е имало и само с усилията на община Сандански успехме да направим проучване на този уникален обект. Все още има обаче довършителна работа, която трябва да се извърши по мозайката. Каква е тя? Сега е само консервиране, което вече по-късно ще се включат нещата по социализацията, как точно ще бъде експонирано, какви неща ще има по реставрации. Това предполага кандидатстване за голям обект, който да включва всички западни помещения, които са с временни защитни покрития, трябва да се направят нови, да се осигури достъп на посетителите, така че да можем да направим един обект, който когато човек влезе да види всички функции на помещенията в епископския комплекс. Къде, какви литургии са се извършвали, как. И да се наслади на украсата на декорацията. И отделно да се наслади на прекрасните мозайки и стенописи, които са откривани. Също така ще трябва да бъдат експонирани всички находки, които са от епископската базилика, за да може хората да получат ясна представа за един храм от зората на християнството. Откритата мозайка се намира в северния параклис, точно до аязмото в епископската базилика. Ще продължим да следим процеса по нейното пълно разкриване. Първа изява по случай 10-годишният юбилей на младежки театър «Маските» при Общински детски комплекс «Петрич». Възпитаниците на ръководителя Зорка Вълчева поставиха началото с прекрасна сценична изява пред деца от училища и детски градини. Да отидат те на бала, аз да мия всяка чашка, защото наричат ме... През тази учебна година всички прояви на младежки театър «Маските» ще бъдат под знака на 10-годишният юбилей, обяви по-рано пред телевизия «Запад» ръководителят Зорка Вълчева. Днес се постави началото на театралния сезон в Общински детски комплекс «Петрич» с очарователните малки и пораснали актьори на младежки театър «Маските».
Ами, защото се запознаваме с нови хора, ходим на разни места и забавляваме децата. Днес какво ще представим? Ще представяме гатанки на децата, които те трябва да познават. Добре, колко време се подготвихте за днешния ден? Еми някъде около седмица и половина. Вълнуваща ли е и подготовката, и изявата на сцената, и кое е по-трудното? Ми, да, вълнуваща е. Не е сложно, просто като виждаш всичките деца, искаш да ги зарадваш. Искате ли да се върнете в детските градини, там да изнасяте представления пред децата? Ами да, със сигурност искам да се върна и ще се радвам за някой път в детска градина или някъде другаде. Какъв герой сте? Пепеляшка. Трудно ли се подготви за ролята или? Не, беше лесно. Беше лесно? Да. Здравей, как се казваш? Петя. Петя, ти какъв герой си? Фея. Фея. И какво прави феята във вашата пиеса? И в принцип разказва за приказните герои, кой е дошъл, изпитваме децата дали знаят приказните герои. Ти? Червената шапчица. Какво ще прави червената шапчица на сцена? Ще казва гатанка. Ще казва гатанка. Добре, как се казва? Надя. Спящата красавица. Но няма да спиш, нали? Не. Какво ще правиш? Еми, ще казвам гатанка и стихотворение. Ти? Каква е твоята? Аз съм палачо. Ами да, и ще казвам отговорите на гатанките. Добре, и още една малка актриса. Как се казва? Катрин. Ти каква роля имаш днес? Фея. Фея. И какво прави феята на сцената на младежкия? Знам нещо като водеща. Да. Добре, благодаря. Успех ви пожелавам. Някой ще каже ли какво си пожелавате всички за 10 годишния юбилей на младежки театър Маса? Ами успех и да продължаваме да работим все така упорито. Изявата на театралите премина професионално на сцената пред любопитните погледи и одобрителни усмивки на деца от детски градини и предучилищни групи на учебни заведения. Ръководителят Зорка Вълчева също не скри вълнението си от първата за творческата година театрална изява на сцена на своите възпитаници. Много вълнуващо, много приятно. Наистина да се работи с деца и то в сферата на театъра е нещо велико. И много се радвам, че днес полагаме началото на нашия юбилей 10 години Младежки театър Маските. Съвместно с деца от Младежки театър Маските и гостуващата ни театрална трупа Гестус от Благоевград с една невероятна куклена приказка Палечка. По-различно ли е отношението на децата, когато знаят, че вече честват 10 години и всички събития минават по този знак? Разбира се, като си има предвид еуфорията, която настъпи след като им казах, че началото ние трябва да положим преди гостуващия театър и за много кратко време, за пореден път, те успяха наистина да сътворят, надявам се, добра изненада за зрителите, които са ни в залата. Пожелаваме много споделени моменти на радост и усмихната публика на прекрасните актьори от Младежки театър Маските при Общински детски комплекс Петрич. Общинският пазар Сандански изобилстваше от сезонна продукция на приемливи цени, смятат производителите. Търсенето на този етап те определят като нормално за сезона. Сезонна продукция на десетки производители от региона преобладаваше днес на Общинския пазар в град Сандански. Цените на най-търсените зеленчуци в момента производителите определиха като нормални и дори ниски. Най-търсено сега остава зелето. За зелето и за морковите има търсене. Каква е цената? Лев, че аз го давам, защото си наш. Нагоре гледам лев и 20, лев и 30, аз го давам левче. Вие си го гледате? Ние си го гледаме. Как е реколтата тая година? Тая година е добре зелето. Ние имаме водичка, пресреди градината ни минава водата и сме добре. Кои не имат вода, изсъхнаем. Ма нашето е все още хубаво. Ма бабата вече стара, 76 години. Едно левче. А търсят ли го хората? Купува ли си сега? Да, сезона е сега. Сезон. Какво е сорта? Кюсе. Кюсе? Да. Ваше производство? Купалница, от Георги. 80 стотинки. А сорта какъв му е? Кюсе. Трошин. Тази година? Добра ли е от към реколтата за зелето или? Еми за производителите не е много добре. Че ниска е цената. Под един лев е ниска цената за зеле.
Кажете ни какво друго предлагате? Виждаме и карфиол. Неговата цена каква е? 1,50. А от него има ли търсене вече? Еми има, да, слага се вече, туршийките се почват. 60 стотинки цената на зелето. Кюсе, крехкото зеле. Ваше производство? Лично капотово. А хората търсят ли го? Това е най-евтиното зеле на пазара в Сандански. Карах доста зеле, е това остана. Сега се търса зелето. Болен ли сте тази година от реколтата? Цели чували. Ми ето, щом са едри зелките, значи реколтата е добре, да. Предлагам собствена продукция, плодове. Ябълки, грозди и дюли. Какви са цените? Цените 1,50 ябълки, 1,50 на една цена всички плодове. Много трудно реализираме. Има много вносна стока и нашата българска стока, понеже е без субсидии, конкуренцията от Гърция или Македония е много голяма. Просто там субсидират, при нас няма нищо и ние на тази конкуренция просто не издържаме. Колко години се занимавате с земеделие? Много години. От малка с мама работя полето, което би съм била при нея и сега непрекъснато работя. Няма, все по-трудно става. От година на година все по-зле. Цената на карфиола варираше от 1,30 до 1,50. Тази на царевицата почти навсякъде беше 1,20. На пазара интерес предизвикаха и първите за сезона мандарини, като тяхната цена беше средно около 1,60. Остава да видите и прогнозата за времето. В събота облачността ще бъде значителна преди обяд. Все още на места ще превалява, но валежите ще отслабват и спират навсякъде в следобедните часове. Минималните температури ще са от 5 до 10 градуса, а следобедните от 7-8, по високите полета на запад до 15 градуса в низините. Ще духа вятър от северо-исток, предимно слаб. В неделя облачността ще бъде променлива, намаляваща до незначителна, почти тихо. Сутрин на места ще има намалена видимост. Минималните температури ще са около 2-3 до 8 градуса, а дневните от 10 до 15. Понеделник ще има средна и висока облачност, а температурите ще останат без съществена промяна, освен на места в западните райони, където ще паднат до около 0 градуса. Без съществена промяна ще остане времето и във вторник. Ще има средна и висока облачност, а температурите сутрин и в следобедните часове ще бъдат най-често съответно от 3 до 8 градуса и от 10 до 16 градуса. Така се разделяме, останете с програмата на телевизия Запад. Спокойна нощ!